Лондонарът е на гости в The House Gallery. Какво по-хубаво от това да си имате галерия в къщи? Ние сме на гости на Надя Стоянова Клаб, която от 1998 година учи и работи в английската столица. А според нея има ли значение къде живее един творец? За някой има значение, за някой няма. На мен така ми се получи. 3 години продължава трансформацията на къщата, която днес е творчески оазис за вечно усмихнатата художничка и нейните самобитни картини. Да си имаш муза и да си твориш не е задължително да си извършил нещо специално, но моят татко настояваше през цялото време, че аз трябва и още едно образование. Но пък си избрах къде да уча. Надя Стоянова Клъб завършва с магистърска степен сценография в престижното лондонско училище Central St. Martins. Цели 5 години нейни картини са в постоянната експозиция на Винополис в английската столица. Нейни арт-проекти са показвани и в София, Севиля, Виена, Нью-Йорк и Берлин. От един полуразрушен дом в Лондон, с много усилия, с много къртовски труд и много любов, Надя прави своята галерия. На мен ми трябваше пространство, защото доста време творих и се получи една огромна колекция. For London, this is really a very special space. You know, it's quite rare to find such a volume, and then obviously she's put her touch to it, which is also, you know, very distinguishable. But I think she's done a fantastic job, and I think it's a wonderful space to for her to live and then to exhibit and to be able to be creative. На откриването на галерията на 4 ноември приятна изненада бе присъствието на Деси. Вокалистката на групата Future Shock долетя специално от София, за да подкрепи приятелката си от детинство. Това място, тая къща има толкова много... Тя е абсолютно приказна за мен. И толкова много енергия е вложила Надя. Тя е толкова талантлив човек. В момента Деси е част от триото Sentimental Swingers. На 13 ноември от 21 часа София Лайф Клъб Деси ще представи и първият си соло сингъл Easy. The House Gallery бе открита официално от принц Кирил Сакско-Бургоцки. I did want to firstly congratulate Nadia on this occasion. I think I know how hard she's been working on this for the last few years. And to see it coming together and in such a fantastic space and location, I think is absolutely wonderful. It's also great to have a Bulgarian hotspot like this of art in London. Основно в галерията ще бъдат излагани нейни картини, но в бъдеще там своето място ще намерят и проектите на други талантливи българи. Ще съм много щастлива и горда да представям и други автори, защото знам колко талант има от нашата държава. Надя Стоянова Клъб се надява работите й да вдъхновяват и да променят хората към добро. На добър час, Наде, и успех!